Така, здравейте хора, това е Майка в епизод 3, продължението. И той ми изпълни двете ми желания за сега. Намери диаманти и обсидиан, хора. Виж, не мога да покажа, как ти го покажа. Шет. Следите на Босмен канала, за да видите епизода му. Да, той направо колкото много работи, даже ми злато намери колкото. Браво. И аз той още го чакам тук, да я знам. Чудя се дали да не отивам, ама си нямам как той. Нали? Ще умреш? Да, докато той е долу. Идвам аз. Ми идвай. Ама вземи повече обсидиан, че може за всеки случай. После мога пак да се върна. О, стига, ай вземи да не се връщаш. Ай, човек. Имаме доста. Ама човек, хем има и ти не щеш. А пък тук колко много. Вземи ги. Поне Не, три вземи. Поне три вземи още. Ти не си умрял. Да, умрял си. Не съм. Али аз вървя. Поне три вземи. Добре, три. Да стигна, да знам за всеки. И се връщай. Да си като нещо. Така хора, не знам какво ще правим с тези менти. Как ти да Сега ме се. Ще влече тук. О, да. Се скоча хора. Уи. И ще свим след малко, докато го чакам и след малко. О, реших да не го чакам. Кога ще го чакам, кой знаете, още не идва, още вика, кой ме удари, кой ме удари. Да не направим песен, кой ме удари, кой ме удари. Кой ме удари, кой ме удари. Ди. Обаче тази има едно странна, више. Амо, падам. Странна без отдолу така се носи той вънка. Летяща ферма. Ама му! Падам. Айде, идвай тук, идваш ли? аз така. Връщаш ли се? Да, връщам се. Колкото мога бързо. Ме бърза и 2 години. За 2 секунди искам тук. Ако беше креатив, можеш, ама... Ей, за 2 няма да се може. О, че дървеца много яки. Там всичко са високи. О, искам се самоубия. Ти гласуваш ли какво да правите? Самоубия ли? Аз искам се самоубия. Уи, не! Ударих се в едно и пън. Как е това? Хубаво, че и близо направихме къщата. Ето, той се вижда хубаво. Ето това. Да, защото си на високо. Ако беше в ниските дърва, нямаше да е хубаво дървета, но високите е хубаво. Исках да играем в пакта, ама Как се играе така е? на компютъра, бе. И колко са... Как трябва да влезем? Как трябва да влезем? Да не знам. Аре, бе. Тук намерих диамантите пренес. Да не е тук изхода. Мау. Хора, това е нова версия, с 12,3 на Minecraft. Нова излезе. А че са някакви хакери ти играят 12,3 такова. Ко? Мале, това се запали! Айде, връщай се. Опитвам се. Нямаш ли кирка? Има много. Махна в табак. А там ли е изхода? Не да знам. Аз сега тук нищо не правя на този епизод. Какво да правя? Идвай тук, поне да се набавим диаманти. Имаме де. Не. Това правим. Ох. Мале, наистина, на къде изхода? Аз към се бия с ключа зомбитата. Ами копай нагоре и те иди кокат. Босмен. Той ще отида някъде Кокат. извън джунглата. Да бе, че не си толкова далеч. Чак пък толкова. Да си откопая едно купче да се види светлина. Нали се беше сложил едно дърво? Мамо, умрях смешно. Дайде, аз тук се изгубих. Не виждам изхода. Спокойно, аз ще са светни.
Няма да свети, аз не съм на изхода. Мама му, какво направих? Сега колко имам да купая? Меч. Къде да? О, пещера. Пещера. Сега ще светни от някъде. Няма да гледай. Изключи зомбитата. Дай да мръмна. Светнах. И хора, това ще за този клип. Надявам се да ви е харесал. И ако ви е харесал, не забравяйте да оставите по един лайк и до следващия клип. И чао! Ма той... Тук виж го, той е плитко. Аз къде съм, не знам. Виждаш ли ми името? Не. Аз как се кача, сега съм тъп. Човек, как се кача? Ой, това трябва да паеш. Да. Още виждаш ли ми името? Сега вече. Колко купавам, не знам, какво стане това нещо. О, ес. Какво стана? Падат ми дът. Горе. А, ес. Се кача лесно. Ето виж, качих се. Добре. Айде, давай нагоре. Не го търси този, цяла нощ го търсиш. Аз трябва да видя, хората да видят диамантите. Човек, моля, дай, качвай се. Човек, моля, дай, качвай се. Голяма работа, като се къбиш. Ко, айди. Виж какво хубава работа има, виж напам портал, всичко стане хубаво, айди. Моля те. Това ще загубя. Няма да се загубиш, бе, аз те гледам от високо, как ще се загубиш? Ами може някъде други да... Оле, на половин сърце паднах отгоре. Останах. Виждам ти името, стой там! Стой! Ето го! Той къде си? Виждам, че го. Качвай се нагоре. Тука. Идвам. Стой там къде си, не мърдай. Ти си близо, качвай се от тука. Не мърдай. На тебе съм някъде. Ето тук си някъде. Ма, не мърдай. Добре, идвай. Значи ти се загубиш. Там няма да ще ги изключа зомбите, че те ще случат. Близо си. Виждам те. Много. Много съм близо. Оле, твърди си близо. Тук си човек. Що кликна? Добре, извинявай, стой. Мисля, че излезеш тук да не паднеш. Близо си. Оле, виждате се вече, босмен. Леко. Ето бос, виждам, другите са размазани. Бос само виждам. На мен не се случи размазан. Ето вече бос М виждам. Бос М виждам още. Майдам. Ето бос Ме виждам вече. Бос Мен, ето. Близо си, ето та. Ти си тук, човек. И аз да виждам вече колко име. Бос Мен. Под мен си някъде. Точно под тебе вече. Сега вече си ясно да се вижда името. На мен който. Съвсем ясно вече. Колко е голямо името вече. Стой там. Идвам. Стигнах с тревата, май. Да, стигнах с тревата. Да! Коста! Най-пуст. Виж кой е отгоре. Коста! Къде е къща? Ето я. Яла! Айди горе. Ма си колко мъка. Сега горе ще правим портала някъде. Колко мъка изпитах и болка. Вече си сержант.
Много добра ми се мина и двете едновременно. Сержант Босмен си викам. Хора, намери диаманти и обсидиан, този човек ги не е добре напъл. Това не е истина. Слагам безценните работи. 58. Ева, той не остана място, бе. Ето, слагай. Без тук няма място. Слагай. О, 2 диаманта. О, ето ги. Чакай. За айрон няма място. Чакай, аз ще смахна. Слагай. Обсидиана, дай. Имаш ли запалка? Направи запалка. Аз взема айрон да боя. Чакай, че нямам място. Коло имаш ли тук някъде? Взимаш ли някой работа? Хора, това е просто невероятно, хора. Чай видя колко стана клипа, сега го включвам. Малко пръчки и работи. Колко етаж ще направя по-голям клип? От колко се правеше запалката? Мале! О, гравио! Имаш ли такова? Да, ето до някъде има. Където излезна в пето. Не ми взимай нищо. Ето ми момиче. Имаш ли такова са? Къде отиваш? Взех такова. Давай, колко? Едно му Пак стоя. Добре. И това е за този епизод, хора. Чао!